Просто ще има ли байдинг? Много е вероятно да има и байдинг. Но сега почваме първо с Hearthstone. Така че, момент да превключим на Hearthstone, но искам тук да направя малко промени. Не Minecraft, Hearthstone. Така. Обаче не искам да ползвам това нещо вече, понеже не ме кефи лейаута. И следователно трябва да променя тук малко едни неща. Video Capture, Edit, да, това е. Защо така се вижда? Бъгал малко. Ха. Момент тук, че новия сезон почна днес. Уу, нов кардбак. Уу, изглежда супер акто с кардбак. 19 звезди, давай по-бързо, брат, по-бързичко. 17 му пусна, добре. Options, 1900, така. Мен да рефрешнем тук. Що се бъгваш така, бе? Хоп. Ха. Малко е странно това нещо. А може би ако го дам на full screen. Хоп. Да, оправихме го. Готово. Yes, sir. Друго за настройване. Давал съм пари за Харстон, да. Доста пак, които съм скупил даже. Ще играем с, най-вероятно с... Чай да ме какъв квест ни даде. Ще играем рок, най-вероятно, понеже ми се играе рок. Ще играем Sharpener Oil дека. Мога да ви го покажа, но първо да направим една игра. И тогава. О, тя са прецакали малко. Фул скрина. Fuck your game. Къде дам out it up? Не ми харесва така да е на фул скрин, обаче. Прецакали са го малко. Не мога да оттапвам така. Искам да сложим и тоя... Не, ако слагаме. Слагаме този. И също кога играем срещу меч. Единия фен оф най-ще запазим. Дейди Poison супер. Що, горе е добро начало, добро начало. Вау, що ни кажете, че ми се е бъгнал с чукове? Ха, много красиво. Properties. Refresh. А, готово. Хоп. Що така се вижда, трябва да го оправя. Но след малко. Малко ме дразни това нещо. Windows Capture. Inner Refresh. Ха! Готово. Нещо са барали тея по... Пак няма цял екран. Why you do this to me, game? Преди нямах никакви проблеми с теб. Natural, не лъжи, може и по-късно да има бастов, за сега не се знае обаче. За сега почваме с Hearthstone, понеже ми се играе Hearthstone. Това е копия гай, 100%, така че с удоволствие ще му дадем Deckhand-а, няма как да не мога да дадем. Това убива това. Това убива това. Рефрешваме лепана и сме готови за рунд следващ. В момент само да допоправим. Вау, къде тя работи дясно е чат, махи се чат. Мюзик няма. Видео капчър е окей, мисля. Why do this? Ха.
Значи първо ще си играем тоя и ще се надяваме да не го убие, за мой следващия рунд да изиграем Fan of Knives. Ако го убие, той губи два миниона, аз не губя толкова много. Ще сложи копия Гай, което е малко противно и трябва да се справим с него, но ако той не трейдне сега, ще е супер за нас. Играем също Гандулф все пак. Гандулф. Ай, мисля така да го оставя. Пречат ли ви черните черти долу горе? Кажете, ако ви пречат, ще ги оправя. Ако не, ще ги оставя. Те няма да занимавам с тях. Да сложим музиката в бакграунда. Звука на играта искам да питам, чува ли се? Аз как се чувам? И да. Може да започваме вече с играта. Той е малко бавенчак Гандулф. Може би трябва да го бемваме малко. Много приятен дек. Доста бързи игри става с него и имам около 270 игри с рок и победи. И може да искам златен рок скоро, така че не ви пречат супер. Той играе много бавно обаче, което не ми харесва. Но ако се изтърве рунда, чиста работа за мене. Май го няма, печагата. Печагата. Къде е тая печага? Едно след да му кажа благодаря. Артен Фарсиер. What up? Едно пак да го нямаш, му купираме Фарсиера, който е тук. И да е тук, по-добре да е тук, защото искам да играя все пак, но ако няма, какво направим? Чайте сега, тук един приятел постоянно макар да играе Харстон, да му е да гледа и сега ще му кажа, че съм пуснал стрима. Може този сезон да цъкам по-сериозничко Харстон. Лоп, чиста работа. Другия рунд играем Sharpener Soil и единия ре. Deadly Poison с Tinker Sharpener Soil и дълго няма тост, той е FK. Което е free win за мене. Ето. Thank you! Искате ли да ви покажа дека? Или може да направя снимка и да го сложа на екрана в момент. Да се вижда с къв дек играя. One секунда само. Да го отворим. Да, точно събрана на място, супер. Print screen, you dead. Не. Копито за клипборд, добре. Пейст, няма ли та? Майка ти мръсна. Измами ме този път, този снапшот. Така ще го направим, цак. Цак, сейф. Не е бутона за сейва, бе. Аха, намерихме. Може ли там декът или някой друид? Отварям ти го да го гледаш друида, докато аз оправя дека за това. Е, аз го нямам, аз го махнах. Нямам го, не мога ти го покажа сега. Така че, сорка, бате. Сорка, но не мога да ти го покажа. Add image. Image, browse. Окей. Оп. И в играта като влезем ще го наместя. Не може да така отдясно да го оставя фактически. Така мисля, че няма да преча някой. А тук защо ми се рефрешва постоянно стрима, не мога да разбера. Здравей, Ансър, до кой ютубър следиш? Следявам доста ютубъри. Той е рамп, нали? Беше рамка. Сега доста ютубъри, от които любимия ми е Ито, Generic B, Captain Sparkles и още доста други ютубъри сега, между другото. Ами, виждали се така? Виждате, може ли да видите дека кафе или имате трудности? Не трябва да нямате трудности, би трябва да се вижда.
Мисля, че се вижда, да. Виж какво играем. Дроид. Запазим един бакстап, макар че аз какво мога да бакстап на андроида. Нищо ефикасно. Нищо, което... Този бакстап не ми трябва също с андроида. Освен ако няма Chewing Kit, тогава би било окей. Chewing Kit, какви говоря, бе? Чао, зомби чао, исках да кажа. Вау, той има Turn 3 Shade 100%. Даже повече от 100%, 200%. Ха, то с много странен плей направи. Пича. Според мен това беше грешка да се изхъби коина и на търн 3 да няма нищо да играе. За какво го хъби този коин? Трябваше да се го играе на търн 2. Wild Growth е да запази коина, сега можеш да е с 4 мана отново, но да има коин и да играе нещо за 5 мана, да речем. Но глупито малко се е глупи. Видим какво ще играе, пича. Ще го убия това, Eviscerate. Добре. Доста смотани. Така ще го направя. Трябва ми на борда нещо и възможно най-бързо да почне да направя денеж на този друг, защото тук почне да ми играе таунтовете и ще е много кофти. Вау. Браво, брат. Много си корав. И още един Wild Growth. Не сме се разбрали така. Сега ще играе най-вероятно War. Имате ли картина? Виждате ли всичко? Върви ли добре стрима? Как е? Как е? Интересувам се за вашето доброприличие. Сега ще поиграем малко Hearthstone, после ще поиграем CS. После може да влезем и Blastoff, не обещавам. Понеже исках да правя епизод за други ден. Преди да направя стрим. Дели Poison Backstab струва 11 мана. Как може всичките ми магии в ръката да са... Магии, всичките карти в ръката ми да са магии просто. Ще бъда гриди малко. Мараба на всички. Днеска няма алкохол, днеска сме на водичка. Защото никой не отиде да ми купи, пък ме има до мързя. И да. Пием водичка, играем с някакъв друг. Дестра Ксенгъл. Дестра Ксенгъл. Може би трябва да ладервам с някой по-бърз дек. Или просто опонентите ми да играят по-бързо, защото знаете, че се изнервам супер бързо от тъпите опоненти. И ако той тренира за мен е супер, понеже спечелих 5 демича, ако бях тренал аз. Нямаше да спечеля тези 5 демича. Той вече няма много карти, ако няма Keeper of the War. Azure Drake, супер дро, супер дро. Просто, перфектен да ни кажа. Azure Drake, точно това, което ми трябваше. Preparation. Кой ще изкочи от тук? Добре, какво е това нещастие? Бива ли такова нещо, е? Още по-малко голямо такова нещастие. На перфектното му падна просто. Patient Assassin. Аз съм малко вика солен, солти един такъв. Чистата баба Марта на всички, да, нямам още Мартиничка, но евентуално може и да получа по-късно. Това е супер голяма калитар, Синарис. Добре. Много приятно просто.
Ще се го запазя за голямо Blade Fury. Надявам се да няма той Харисън Джонс, че тогава ще ме е много неприятен. Добре. Това е окей. Сап не е окей. Ако са тия карти кофти, просто не мога повярвам. Трябва ми Violet Teacher. Много ще ме е добре, ако ме дойде Violet Teacher в момента. Определено. Кой ти е любимия метал? Може ли да повториш любимия метал смисъл? Ако поясниш, мога и да ти кажа. Аре бе. Violet Teacher, сети са. Най-вероятно ще играе свайпа тук, но трябва ми някакъв борд просто. Надяваме се да не играе свайп, да ми остане Violet Teacher на борда и ще е много добре. Почвам вече да губя демиджа, нямам с кого да го доубия. 20 живот. Той е шейд много тъп. Имам още един Deadly Poison, два... Имам толкова много миньони още. И чак сега ми дойде, ще го убия. Трябваше ми доста парно да ми дойде. Той е... Абе, каква ще му е реакцията на дори, че стане много топо обаче. Ще спрем малко. Така. Метал, например... Желязо. В Майнкрафт ли къде? Или метал в реалния свят? Любимен ми метал е траш метал, ако питате за метал метал. Траш метал, да. Слушам траш метал, слушам дед метал, слушам бляк метал, слушам всякакъв метал. Silence? Oh. What? Определено странен плей от негова страна. Спринт. Добре. Много неприятно. Много неприятно. Нямам ви се рейти, аз не виждам този друг как ще го бъде. Другият ми е един от най-трудния опонент с този дек между другото. Чета баба Марта да Дреймър. Ще има други игри, да. Вау. Such good play, бро. Как го правиш? Доктор Overpowered. Много бавно играе, бе. Много бавно играе. Това ма дразни. Дръзни като играе бавно по 2 часа. Да. Вау. Право мога да са рендърна. Разбира се, че ми убиеш минена, нали? Сладур. Аз съм с 3 карти, той е 17, яко. Здравей, Рокът Биджи! И честита баба Марта на всички!
съм стилфан. Все още съм жив, приятели, все още съм жив. Не е свършил. Играеме това. Играеме това. Играеме това. Винаги има шанс, до последно. До последно имаме още един Тинкър с Шарп Пойл, още един Сап. От тук само са 4, 7, 10, 14 демидж. Два рунда, ако успея да го блъскам в главата, може и да стане нещо по-забавно. Може ли да има и бластов, но ще е доста по-късно. Не отговарям, не обещавам по-точно. По-вероятно е да няма бластов. Помним се играе CS и Hearthstone и Байников Айзък. Таунт е Рино. Фейс е Рино. Сега какъв е плеят тук? Това го сапваме наобратно. Първо преди това обаче играем това. Това го сапваме така. Това го играем така. Дай ми едно от тези. Трябваше първо трейдна. Много съм прос. Ред каста. Вау! Не се слоях оръжието. Fuck you game. Защо трябва да е друид? Сега ще има, да. Вино ли бира? Водичка днес, водичка. Хем спрях парното и пак е 1000 градуса тук. Супер топло. Малко да отворя, защото жегата е неустоима просто. Да, не, тъй като спусти малко парното и просто не може стоиш за дълго време в стаята. Най-много 10 минути да ме включвам от парното и го спирам, че иначе боли. Така, играем срещу меч, ще запазим CI7 енджата. Трябва ми бакстап. Би било много добре. Сега ще ми идват само мене, няма идват магии, както обикновено. Или едното, или другото. Намирам се в град Алборг. Кое повече ме харесва, Вино или Бира, не мога да кажа, двете ми харесват. Нямам Вино или Бира, уиски и ром. Общо взето, да. Аре, мейч, играй по-бързо, е, въртле. Само искам да играят по-бързо. Абсолютно нищо не искам. Играли Хънтър? Играл съм Хънтър, но от контрол версиите не обичам фейс Хънтърите. Не обичам такива... Това е мейдж. Мана Уърм. Може би е темпо мейдж. Това е копия гай, най-вероятно купия препарейшн. Вижте сега. Мисля, че се струва да го направя това нещо. Определено се струва. За тези, които не знаят, сега това ще се купира. Ако е копия гай обаче. Но понеже не е копия гай, а най-вероятно е дубликейт. Или не е дубликейт. It's okay. Може би трябваше на другия рунда да играя Валя Тичър с това, но мисля, че така беше по-добре. Мислях, че е копия гай, но явно не. Water Elemental. Добре, какъв може да е този?
или Vaporize, или Ice Block, или она е дед взема магия. Не, не може да... Да, или она е дед взема магия, това вече е копи най-вероятно. Така че... Най-вероятно вече е копи. Да му дам ли карта или да не му дам? Това е въпроса. Чай, знам това първо е. Vaporize. Вау. Оф, трябваше да играе това, да го Vaporize, да го купира. Е, така ще направим. О, аз съм заледен, бе. Много съм зле. Не ще ме гледам. Си го запазим да имаме за комбо другия рунд. Трябваше да го играя по друг начин. Не е много маята. Трябваше да играя тоя, после да имам Сай Севанта да го убия, а с това да таковам във фейса. Ама... Ама... Свършват ми картите. Футбол не гледам много. Знаеш ли ята Dark Sunk? Не. А хой да издам чак сега стрима, ще го има ли като що? Да, ще го има стримчето. Вау, стига в това. Втори сап. И сега ще трябва да го сапна. Вау, съч валю е. Какво правиш? Съдба. Трябва ми спринт. Много бързо ми трябва спринт, защото иначе много ще изостана без спринт. Защо не предупреждава за стрима, аз без да искам влезнах в Twitch-а. Защото реших нинджа стрим, е така, мислях, че да няма да стримам, но е така, нинджа стримнах набързо. Е така, реших, пускам стрима, пуснах стрима и това беше. И затова не съм писал в YouTube. Стига бе, стига с тея доктор баланса 2, просто 2, 3, 4, 5, 6, 7, да, убиванка. Ще играя друг дек, май. Ще направя още на този дек. Май ще играем с друг дек. Айде ли какво, ще играем с приз декчето. Чайте да сменя само това. Да сменя снимката. С туторутката ще поиграем малко. О, той е много голям, много голям дека. Тъй, че направо се пускам с него. И ако пак ме бият, може да вляда играе цец. Нещо нямам нерви, много бавно играят и ме изнервя това. Ти играят бавно. Баба Марта Петко Телето Хиден Трол. Играем срещу... Знаете ли какво ще се редувам? Загубили, сменям дека. Така ще е най-забавно за всички, мисля. Печелили, запазвам дека. Така мисля, че ще е най-интересно, защото ще може да се виждат всичките декове, които играя. Тост стил. Една от любимите ни карти. Ами за момента ще играем Hearthstone, после ще играем сигурно CS. Може и Binding of Isaac. Ще видим. Айде какво ще се падне тук. Окей, най Soul Priest. Окей. Okay. Имаме Turn 3, Turn 4. Top Steel. Ще видим телето, Петко. Ще видим. За сега не, май няма да има баста. Heels up, red alert. А, така. Възможно най-много валио не трябва с този господин зомби. Силна карта за началото, но
ако само го удари, остане на малко, играе с Олки на Еприста, вместо го хилна, ще му направя 5 демидж, това е якото. Така че дано да не ми го убие, но ако играе в момента... ако играе Master for Battle, ще е доста кофти за мен. Дано... Еде? А, е Master for Battle. Consecration! Стига, човек. А, така. I approve this message. И Northshard Cleric. Без да се замисля просто. Wild Pyromancer. Божествено. Божествено. Много обичам при издекчетата, когато ми тръгнат добре, особено. Wild Pyromancer с Top Steel. Искам да ми играеш сега Mastered for Battle. Би било супер. Защо да не изтегли още две карти? Чиста работа, приятели. Мисля, че е супер така. Да теглим карти. На приста, дайте му карти да има. Дайте му карти просто. Не чакам той да се пусне оръжието. Само да издее Харисън Джонсън и да се сарендърне. 2-8 зомби чао. Приятно. А така, искам още такива да ми пускаш. Да мога още карти да събирам. Сега имам в картата в ръцете 8. Ще станат 10, ако взема още една карта. Така че... Не можем да се изтеглим картата, понеже ще ни овърдроне. Взех хубави карти от него, Switch Belcher, ще играем. И хилбота също е супер. Охо, да, удари го. А, така. Благодаря. Ще изтегля обаче една карта, нали? И трябва да играя нещо. Да, виждаме плея. Който е следния. Супер. Супер е плея. Да, мога, защото най-вероятно ще има... He have no time for games. Добре. И аз нямам време за игра, приятел. Дано да няма друг Consecration. Не, да има, той не може мине през Белчера. Сега, другия рунд, колко демидж имаме? 2. 10 мана... Да, точно 8 мана. 2 и 5, 7. И ако те се ударят 7 и 6, 13. Почти събрахме за Литъл. Но сега ще видим как ще се развие. Има Consecration. Интересно. Обичам да ям всичко. Аз съм всичко яд. Наистина обичам да ям всичко. От... Хай, Беге Бастов. А така, ти гли карти, брат. Сега, въпросът е дали да рискувам или да не рискувам. Ще рискуваме. Открадне ли едно от тези трите, аз се го връщам с това веднага. Трябва да бъде много тъжно е. Such good place. Вземи си, братле, вземи си. Така ми харесваш, така ми харесваш. Добре, че не ме открадна това, че тогава ще я садна. Let me think.
Репа един, мисля малко по-бързо. Е, най-хубавото! Това как ма дразни, че ми го открадна. Страшен демидж. Това искам да умре. Right away. Така мисля, че една оферта за всички нас по света. Мастър фор батъл, супер. И най-вероятно ще играе това. Нали? Много кофти. Wildfire няма да ме спаси. Но пак е добре. Сега. Упс! Мислях, че има магия да играя. Fuck me. И ми са това. Какво направите? Мислях, че това е Shadowward Pain. Thank you. Абе, това с кой ми говори само, бе? Много тъп остана тук. Белчер. Ще се връщам в България май на 13 март някъде. А не, като игра... Гледай какви карти им се пада, бе. Дай ми една магия, бе. Волджен, Волджен, кому открана 5 живот. Трябва ми някаква магия. По възможност да каем тоф стил би било супер яко. Харесва на къде отиват нещата. Ама изобщо. Аре, дай ми една магия, бе. Сълбанс 5, 8, 12, 16, 17, 18. Еми, ще ме бият. Най-вероятно. Защо не смениш програмата на Поделник Пастор вторник, къде ще не дай? Сами, днеска, например, няма да има епизод, днеска се почувам. Do you like
Малко шенаниганс. Не върви нещо. Днес не ми върви. Сменяме на... Паладинчини ще играем. Добре бе, мамка ти играе, сега ще науча. Ей, сега с паладинчето ще ги науча. Копана още две подред, отиваме да играем CS, приятели. Паднем ли две подред, отиваме да ги трошим на CS. Утър versus Утър. Пилотят, супер. Добре, добре. Харесва ми дроловите ми. Стабилно. Не, черния конник. Рицар, ай. Рицар ста. За неговия господин Тирион Фордринг. Здрасти, да дример. Остави да направиш агродек. Ми не ми искам агродек, приятел. Това е. Не искам агродек. Аре, той да трейдва с мене. Нямам намерение аз да трейдвам с него. Ако играе още някакъв голям минин, може и квалите да набие. Ба, съм го. Точкал съм го. Грешка на езика, приятели. Fuck it! Той трейдва. Добре. Ме. Нека си трейдва. Нека си трейдва, както са казали хората. Нека да си трейдва, бъде времето бъдка е супер яко. Ако приятелката ми беше тука, щях да я заведа някъде на разходка. А, скоро се прибирам във Варна и във Файтус и ще е много фан. Какво ще ми даде? Той трейдва не ефишент ли, той, после оно и после пак той. Чиста работа, има може един мастър. Има мака Light of Pain, който ще ми върне малко. Добре, това е добро. Браво е. Силванас. Не мисля, че така плея Силванас, честно да си кажа. Силванас или Мъстърт с Калайта в Пен? Не, аз играя другия Мъстър, защото ми трябва Клатър Мастъра. Понеже, ако си изиграя другия Мастър, като ми додат те... Клатър Мастър, ти какво ще правя? Блиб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 лиblибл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 
Окей. Той трябва да стои, той трябва да стои. Сладж Белчар, супер. Най-вероятно ще играе Consecrate. Хоп, така. Клад Саве покаже, както са казали. Това е някакъв... The victory is mine. Разбира се. Благодаря. Тоест по един дек аз много се го обичам между другото. Наистина много. Един от любимите ми декове. Само да видя, мога да променя малко. Имаме 332 победи с паладин. Сме много близо до златен паладин. Така че... На петък 13 се прибирам. Самолета ни ще падне! Yeah! Не, няма да пада. Без такива работи. Падащи самолети под давния.
Играем също Druidus. Старт, ръката ни е terrible. Iron Big Owl е горе-долу ставащата карта. Добре, 12 Quartermaster-а. Трябва да махна единия Quartermaster и да се го сменя за някаква друга карта. Два Quartermaster-а мисля, че твърде много. Е така, като ви запушиш някакъв път ръката и търн 5 и играеш 2-5. Много яко. Innervate, Shade, Brute. Ай, стига, бе, чек. Сипах ти корявия играч. Как го постигаш това нещо? Право понякога се чудя. Стои ядето и стои удра тук. Ясна работа. Играем Turn 3 Master for Battle и това е. Да се надяваме, че няма Coin Swipe, защото ако има Coin Swipe ще има Саднат Дидуди. Даже от най-най саднатите. Не вярвам нито в дяволи, нито в ангели, нито в господи, нито в съдби, нищо такова. Така че ще да пада. Така, шлъц. Това умря, аз си направя още един ден. Той ще му фелни най-накрая. Елдор Пискипър, защо не ми е оферта тук да играе Елдор Пискипър? В фейса, до смърт. Да се надяваме, че ще ми оставим още един жив поне. Да играя, да играя Quarter Master, да мога да го убия това нещо. Ще го убия и другия. Много, много неприятно. Ще уби златния, супер наглед тип. Шейд. Стига бе, стига бе, човек. Трябва ни Consecration. Моментално. Къде ме е Consecration? Мисля, че казах Consecration, че искам. Това не е Consecration. Айде, вземе си само са. Ще ударям за секс, че е тук. Имах един Consecration. Колко приятно щеш да е. Просто супер яко щеш да е. I must safeguard the land. Вау! Още едно мана ми трябва. Следователно играем така. Играем така, другия рунд играем това и това. И стават много вече, но до тогава ще съм умрял. 6, 8, 9. Well played. Да ново ти фелни, бе! Да ново ти фелни, бе! Yes, бе! Сега, тук вече стана много интересно. Защото плана малко се променя. Играеме кола... Биваме това. Играеме колалите. Играем това и играем това. Yes. И се надяваме да няма 3 демидж, защото имали 3 демидж съм. GG, дай не му тафики. Не, нямаш 3 демидж. Не. Нямаш 3 демидж. Не, нямаш 3 демидж.
Каква е тая карта, бе, момче? Алкохолик? Шит, yeah. Луч, Белчер. Все още сме в играта. До последно се борим. Няма тук да се отказваме. She have no time for games, приятели. Three Silver Champions. Добре. Да удрям фейса, за да мога да се хилна за малко, защото така и за му тренджа на свайп, който е добре. Имам толкова много хилови, толкова хубави карти, които могат да ме спасят в момента. Един Тирон би бил полезен. Леон Хенс би бил полезен. Имам тук еждам валиото. Ха. Интересно. Can I have consecration for once, motherfucker? Един consecration ми трябва. Днес ни иде... Днес ни иде, човече. Така. И код кос. Кома време. На 6 живот сме. Звука на стрима изпреварва картината. Аз имам Силвана се, ако си мислиш, че нямам се. Играта става все по-интересна и по-интересна. Едно демидж му трябва, едно демидж му трябва. Едно демидж му трябва. Защо го правиш ти така, приятел? Защо? Защо? Би трябвало да ни изпреварва картината или как? Сигурно ли сте в това, което казвате? Свайперино, а? А, Таздинго? Той е паметът Шредър, не може ли един път да ми дадеш карта, която да ме спаси? Игра смотана, тъпа, проста, долна. Айде да видим дали ще... Мой да го пукне това. Та няма, не искам да даде подаръка вътре, подаръка. Искам си подаръка. Няма да видим подаръка, трябва да си, което е малко кофти. С кой дек да играем? Ай, ще направим на слорирчето. Не ти ли скъпо пътуването толкова често от BG? Скъпо е, но сега открих една нова компания, която лети от Малмил и ми излиза доста по-евтино и така. Ще летя с нея. Ще видим как ще е нещо са нещата. Дали ще е окей или няма да е окей. Да, затова запробирам, защото намерих по-евтини билети, ако всичко е наред. Поиграем също Warlock. Най-вероятно Zulok. Следователно, трябва ми early game. Супер early game, направо. Не мога да се мечтая за нещо по-хубаво. Никога не бих се мечтал за по-яки карти на този свят.
Така. Да се надявам, че не е зулок, но все пак. Аз съм почти сигурен, че е. О, хендлокче! Окей, окей, окей. Също хендлокче, малко по-голям шанс имам да спечеля. Арнолд Смит ми даде. Благодаря. Да може да ударим неговия джайант и да го екзекютнем най-вероятно. Понеже нямаме Silence в този дек. И той е голям Фатмагюс. Да се надяваме, че той няма да трейдне, което е малко вероятно, но имам хубав търн после бомбобър. Да му го доубия. Да видим кой ще играе този търн 5 обаче. Играе нищо. Интересно, не очаквай да не играе нищо. Добре сега, що те правиш? Трябва да се изхабя и тоя, и тоя. И най-вероятно ще играя... Не. 6 мана, нямам как да я утилизирам 7 мана тия двете. Така ще го направим. Добре, мой. Кво имаш тия 10 карти, бе? Shield Maiden, Armor Smith. So many possibilities. Играй нещо голямо, да мога да го екзекютна, като да изкарам карта така. Не ми кажа, че играеш два джайанта. С бомба? Да. Dead's Bite също е окей. Ето така. Съсно ще играе така. Ау! Винаги първо си изтеглете картата. Но не пречи, той ще играе друг джайнт и тогава ще ползваме Big Game Hunter и ще отидем много много напред. О, супер! Сега. Защо нямам намерение да се справя с бомбите му? Той да се стрейдва както иска. Ако нищо не ми умре на порда, имаме перфектен келто зад, просто перфектен. Добре, дайте да направя едно клипче. За YouTube набързо. Вижте сега как става магията. И здравейте, приятели, в момента стримвам, играя малко Hearthstone, по-ше играем CS, по-ше играем някакви други игри, Binding of Isaac. Идвайте и гледате, в момента стримът тече. twitch.tv/didodi. Чакам ви. Така се прави клипче за YouTube. Кой ще кажете, а? Скоростно клипче за YouTube. Да съберем малко хора. Е, мамка ти, бе. Не видях как ми изби всичко. Той ще ма би много стабилно. Много, много стабилно.
Има хубава храна, разбира се, в Дания. Момент да споделим клипчето. И кой имам останал? Останаваме два шилд слама. Ако дойдат, ще е много добре. Ако не дойдат, изобщо няма да е добре. Така че... чайца да поснем. И че ти саш... Искате да ви покажа как се играе да си про. Е така се играе. Е това е да си про. Ага. Видяхте ли? Много яко, нали? Нещо не ми е ден. Да вземем да направим една арена, викам. Ма преди трябва да направя 3 победи, да направим. Трябва на още 10 злато ми трябва и ще направим една арена и после отиваме да играем CS. Нещо ладеринга не ми се отдава днес. Винаги на стриме така, като си играя самичък само шоу музика, така стабилно някакво. Бой, бой, бой! Сега няма, бати. Сега падам. Ай, ги набивам на бронз мейк мейджа. Джейна vs. Джейна. Кой ще победи най-вероятно? Джейна. XXX, Ryunakyo, XXX. Добро име. Name your entity, why you do this to me, брат? I am ready. Защо аз каптив Майнкрафт? Брат ми страши да почва работа, купи си такова. Апартамент има страшно много работа, но евентуално след време ще продължим или може би ще играем друга карта с него. Вау. Нати е. Няма само така да ме правиш. Копия гай. Не, няма да е копия гай. Играем така, може да поздравим техник танка, защото е технично е много силна карта с 4 живот и 4 дамаги. Това е дека с Blinktronk между другото и Water Elementalите вместо Shredder. Така че надяваме се да ни ги даде тези точно две карти. Би било страшно полезно. Всичко точно ли е, всичко е точно. Малко съберем малко повече хора. Кок? Хамър. Хелло! Таунт! Yeah, baby, таунт! Имаме доктор Balanced, Mirror Entity, което ще играем най-вероятно на другия рунд. Не, какво е това? Тонтерино или Хилерино? Хилерино, добре. Харвест голям, супер. Тонт. Какво прави това печага? I'll fix you. И това е танче, ето на този. За моите трените да са ми хелти. Все още имаме Mirror Entity, което трябва да използваме евентуално. Добре, ти шегуваш с мене? Кажи ми ти, приятел, шегуваш ли се с мене?
Лорд контрола на ниво. После играем Доктор Баланс, той ми дава миньон. От тук нататък Доктор Бум, бумбовтове, фаерболи, тайм релондари и печелим! Най-вероятно може би да, едва ли не. Дидо, какво ще подариш на Галка за 8 март? Ще й подаря мене си на 13 март, защото мен няма на 8 март. В България. I'll fix you. Yellow, yellow, yellow. Тебе като си. Truth is my shield. Сетия. Вау. А, така. Сега кой кого? Кой кого, приятел? Супер. Супа дупа. Нещо като бос той гледа просто. Yeah, baby. Nobody can touch me. I am Dr. Boom, the boss. Само му трябва да ни очала. Става велик. Давай, брат ми, 13 мая. Имаш ли приятели, които са отдания? Не, нямам. Каквото и приятел. Аз приятел не знам кой. Следователно правим така. Оф, нямам такова. Ще си го запазим Goblin Blast Mage, понеже нямаме Mech Mage. Нямаме Mech. Не е хубаво да нямаш Mech. Можеш да играе отново Доктор Бум. Доктор Бум лечителката. Това няма карта. Да, ще играя CSGO с малко. Гледам всичките тролдън клипове, много се забавни. Well played. Well played. И други такива подобни гледам. Още една победа ще ми трябва, за да съберем 150 злато, да направим една арена и да ходим играем CS после. Не е време още за CSGO, има време за CSGO, ще играе арена преди това, така че CSGO след час. Може и по-малко, не знам, ще имам, гатърша. Ако направя кофти дек в арената, сигурно няма да играе много. Уха. Уха. О, защо няма трейдам с него директно? Теми за FFFace мод Engaged. Аре, играй само малко по-бързо, е! Смотан! Само малко по-бързо играй, друго не искам. Ко толкс? Малко по-бързичко. Една идея. Доколко ще стримам? Еми докато ми писнеш ще стримам. Blast Off днеска може би няма да играем. Ще има епизод от други ден най-вероятно, но днес може би няма да играе Blast Off. Съжалявам. Малко почивка. Така че... Но си сърдете. Директно тям за фейса, бе. Той да трейдва, бе. Той да трейдва, бе. Blink Throne на четвърта търн. Дали да го играем? Кракъл. Супер.
Защо не ми е проблем, че го игра там? Така, че трябва да трейдва с него. Дай им сега 4 дроп някакъв хубав. Mirror Entity. Mirror Entity е, що горе ставаш дроп. Той ще има... Това е кракало едно, ще има 3 мана. Може да играе Unbound Elemental. Така че... Hearthstone е напълно безплатна игра, всеки който иска може да играе. Battle.net, сваляте си и играете. Ще гледате Blast Off на следващия такова, имам да правя много неща в камера, да се подготвя Cobalt Soul Generator и АУ. Събрахме доста ресурси предния път, така че няма смисъл в момента да правим. Какво ще ми дадеш? Оха! Оха! С първо оръжие ми дали. Копия гай. Даваме да е някакъв играч. Пак е стримана. Сечено! Yes, бе! Тъпо ли ти е шаман? Шамана му е много тъпо, приятели. Много му е тъпо на тоя шаман тъп. Тъп шаман тъп. Шаман тъп. Е, fuck you, bitch. Why you do this now? Охо, валю е. Охо, валю е просто. Шлъц, шлъц. Даже мога да го ударя във фейса за 3 денича. В ръката имаме 9. И тук имам 6. 15. Той е на 21. И 4. 20. Е, скоро имам лига, бе. И Mirror Hentiaga, ако ударя така, така ще е много стабилно, мисля. Дидо, помниш ли на кога да за първ път игра Minecraft? Не помня, честно да си кажа. Така че, кога да време? Не помня. За кой е? За кой е да знаете коя дата съм почнал Minecraft да играя? Може да има и Байник в Айзак, да. Много е вероятно. Кой ми даваш ечице? Добре. Не е лошо. Creeper, чиста работа. Продължавам да го блъскам във фейса. Искам сега да удариш тук и да удариш тук, направо или тук. Шицар. Не бе, какво е това бе? Какво е това бе, брат? Имаме 9 в ръката и 9 на борда, магии не може да ползва. Може да ползва Fire Elemental. Кой ще Fire Elemental ни? Аз го бих този. Да, бих го. Таунт може да сложи. Това да го спаси. Имаш ли таунт, брат? Ако нямаш таунт. Defender of Argus ще го спаси. Имаш ли Defender of Argus? О. Яйцето! Е! Чу-чу! Ох, че забавно. Здрасти, здрасти всички Warrior Dimitrix. Чао, чао. Чао, чао. Чао, чао. Гръмна. Добре, отиваме да цъкнем арена. Понеже ме досаха, да видя с какъв клас мога да играя обаче. Можем да играем Druid Hunter, Shaman Warlock. Druid Hunter, Shaman Warlock. Druid Hunter, Shaman Warlock. Warlock, Shaman, Druid Hunter. Шаман имах ли? Имаме шаман, ще играем шаман, приятели. Без друго трябва да му дигам левели. Така че, здравей господин шаман. И отваряме с Wild Pyromancer и Spiceful Smith Direction. И Doom Hammer, благодаря ти игра. И Dust Devil, шегувам се Spectral Knight. И Zap-O-Matic. И Feral Spirit. И сега какво вземаме, имаме ли някакви... Имаме, вземаме Cogmaster-а. Нови си инженер за кър... Legendary! The Beast, Mimeron Head и Nozdormu. Така.
Имаме... Не ми харесва тук как се редат нещата. Кво взема стрим? Кво взема стрим? Кво взема? Да би истно с Дормо или Мимирон Хед? Ха. Ха. Слушам, приятели. Отговаряйте, какво да взема. Какво става тук? За първи път ме гледаш на живо, радвам се. Наздърваме тада по средата да бист, да бист. Аз мисля да бист да взема. Наздърваме, много смешан наздърваме. Азур Дрейк. Трябва ми ремувал. Дай ми Lightning Storm. Играва Mechanical Yeti, благодаря ти. О, Fire Elemental, чу-чу. Един бут да вземе. Не, ще вземем Rock Biter-а. Много силно комбо с Doomhammer-а. Lost Strider. Cult Master, перфектен шаман дек. Dark Iron Boss. Dark Scale Healer. Един Flame Tongue Totem е добре да имаме. Juggler. Lightning Storm искаме, стига с тези Sferal Spirit. Earth Shock. Iron Boss. Голем един за late game. Acolyte of Pain за Draw. Archmage. Може би трябваше да взема това. Да, ще взема така. Мек Уърпър. Имам ли пирати? Нямам пирати. Еми, Дайрулф Алфа. И последното е Акджен Команда. И запукваме ги, запукваме ги. В къде страни си ходил? Ходил съм на много страни. Но само от политическата. Главно съм бил в Дания и в България. Това лято мисля да отида на почивка към Турция. За 10 дена на почивка на море някъде, ще видим. Ако остане време, ще отидем. Ако не остане време, няма да отидем. И да. Охо, перфектно отваряне на играта, мисля. Директно ще ги запазя. Можеш само нови с инженера да махна. Но мисля, че е стабилно. Първата игра играем срещу Мейдж, който е бил легенда, понеже има картбака, знаем. И да. Здравей, аз съм ти най-големия фен. Здравейте на всички. Пием водичка. Няма алкохол, но какво да направим. И директно ще си изиграя коина за Мек Уърпър, понеже играем по Свестомо и Накс. Или Новис Инженер, зависимо с той какво играе. Ако той играе нещо друго, с 3 демидж може да играем Рок Байтера с 3 живота. О, ес! О, ес! О, ес! Thank you. Така ми харесваш, да си играеш Уза срещу Шамандура. Срещу Шамандура винаги си играете първо Уза, за да може той да ви изкара оръжието и да ви го насере. А така, искам само така да играеш, да продължава същия дух. Да видим сега какво ще ни даде нови с инженера. Дар Улф Алфа, перфектно. Търн 4, Dark Wolf Alpha или Dark Wolf Alpha. Dark Iron Dwarf, много добре чета на английски. Шредер. Съжалявам брат, но този шредер ще бъде шреднат. Този шредер ще бъде шреднат. Този шредер ще бъде шреднат. Така мисля, че е окей. Трейд. Имам фар елемента за следващия рунд, ако своя нещо той. Фростболт най-вероятно. Да. Пинг.
Оха. Валю е. Едва ли в арена ще има Big Game Hunter. Ако има Big Game Hunter, ще бъда тъжен малко. Честита баба Марта, what the fuck, Star BG, един от колко часа ще играем CS. Когато свърша тази арена, влизам да играя CS. Или може първо да направя един байников Айзък. Ще го измисля. И какво става сега тук? 7-9 damage. 9 дамаги. Ще рискувам. Да се надявам, че няма Flame Strike или Blizzard. Ако има, ще убие всичко, с това ще трейдне тук. И това ще е, няма да загубя толкова, но с Blizzard бих загубил повече. Предвидя го, че така ще е. И ще трейдне сега тук, но аз си имам хубави карти все още, така че играеме. Ще го направим. Хил, добре. Малко бях оверлоднат, но само може той да обърне играта доста неприятно. Макар че аз предната игра се спечелих повече, колкото загубих. Може би предната игра трябваше да играя Йетито. Тогава нямаше да загубя толкова много. Вау. Well played, брат. Това не го предвиждах. О, едно, чака. Чъга. Съжалявам, а тази чъга... Не мога да убия. Мога и да мога. Но дали се заслужава? Дали се заслужава да я убием? Тотемикол. Трейдвам. Тотемикол е някакъв смешан. Трябва ми хилинг тотем. Да си ходи чъга-чъгата. Славяме да имаме борт. Отколкото да имаме Wild Pyro. Понеже мога да си хил на миниона. Само да няма още един Flame Strike. Едно нула. Момент да направим едно нещо. Add text score real 1-0. Шаман арена. Здравей, Емилдо. Централ искам бе, централ. Е, така да. Продължаваме. Арена номер 2. 69 човека гледат! Мога ти кажа и крайния. Ха-ха, дидо, ще има ли Minecraft или CSGO? Ще има. Не, FIFA-те не ги игра от FIFA 2000. Кола или Pepsi, бира. Не, тая ще е единствената Hearthstone арена. После ще видим, ще играем нещо друго, малко разнообразие, другите хора не искат да гледат само Hearthstone. Така че, играем също шаман. Earthshock. Earthshock първи рунд. Няма какво да earthshockваме. Следователно го махаме. Единството, което мога да earthshockнем е Dust Devil. Като има Dust Devil, супер. Благодаря ти, игра. Чудесно, перфектно, фантастично, невероятно, божествено. Cogmaster, yes. Да имаме board presence. Играем после Knife Jaguar, ако той не сложи 2 дроп, Feral Spirit и вече GG. Well played. А
А така, брат. Така ми харесваш. Много обичам да играя арена, между другото. Много съм добър на арена. Батко, верно ли маха дом хамара срещу шаман? Давай, Ганчо. Спокойно, бе. Не ми знаеш просто картите, зато и така говориш, братле. Какво правя? Ако после сенсор седиш и изявайте на GPlay CD. Да, време гледам. Бластов може би няма да има в този стрим. Да, Гант, мога да го запазя. Прав си, ама... Ще видим. Fuck you. Fuck you, motherfucker. Няма мана. Стига, бе. Не, няма да влизам по разни сервери, приятели. Знам го сайта, да, Hard Arena. Така е, че се строя Меси. Айсък ще има също, да. Това са 8-то тема. Прав си, аз имам и такова обаче, но... Реших, че искам да си оставя това, честно да си кажа. Искам по-голям шанс за хубав дрон. Защото видях, че другите карти бяха много смешни. Ма той пак ще дойде Думхамара. Се притесне, Гант. Мариански. Ето го Думхамара, бе. Кой искаш? Само че да видим първо кога ще изкочи от тук. Шляц. Аз знам, че ще ми дойде на търн 6 и ще го играе перфектно. Как няма да даде? Казах, скъсичко е скрито покрито. Аз съм си го пъхнал на 6-та карта в долу, като стегляте стете. Оп, Думхамър. Оп, здрасти, Думхамъре. Оп, обаче цъкам лампата, че стана тъмно. Така. Цъки. Да, Харстон през батъл не ти играя, само това може да си играе бастов, може би не. Няма да има бастов, от сега ви казвам, играем се, но няма да е сега. Фак! И сега какво правя? Това е супер гадно нещо. Трябваш да го ударя два пъти за 17 демидж в фейса. За 14 демидж в фейса, би било много, много забавно. Как ще ми изкараш той, човек? Какъв е той, че нямам никакво илуи? Fuck you, game! О, трейдваме. Но атака. Нови си инженер. Feral Spirit е много добра карта. Yes, е! Ще си получа 6 damage във фейса, но няма друг изход. Spinning up! Spinning up! Ще направиш 6 damage, после почистваме борда, играем това, играем онова, прибиваме това и... Или може би ще убие това. Ааа, стига човек, не дей така преизмеря, бе, какво съм ти направил, бе? Толкова хубаво вървеше всичко. Ууу, как мога да се направя да имаш на собствения глупендър? Ще е много яко, ако успее някак си. Ти ще гуваш с мене? Сега, ма. Той го виждам, аз съм... Еми... Не съм виждал живо капитан Спарклас. Не виждам друг опшънс.
нямам и хекс, нямам нищо. Тая арена няма ти много нависоко. Че го на хилка? Spinning up! Та, няма да я взем. Темпото загубя ли в началото и съм чал. Стана 2 живота, ако му даря феста. Вау. И сега ми идва рокбайтер и по някакъв начин тях да още 2-3 рокбайтера и печелям. Следващото за беше бъфнал, става на 200, 4, рокбайтер 7, 14, орден рокбайтер 18, 50, 100, 200 и умира. Нямам нито един хекс, нямам нито един ремувал голям. Малко кофти, но. Какво направим? Няма, Сторм няма. Нямам Сторм, бе. 100% нямам Сторм. Стана хубав дек, ако имах един Сторм и един Хекс, ще да е много добър. Сега не е толкова добър. Ах, ти картата ще западим само до Арка Рундорфа. The Beast! Сега номера да играе търн едно нови с инженер, за да търн веде на Флейм Тонг с него. Слава Кипър. Те рискуваме. Дома да не го пингне. Ако го пингне, играем тотемче, така че. Ако не го пингне и играе някакъв миния на 2 или 3 живота, ще е оптималното за нас. Макар че знам, че после ще убие Flame Tongue Totem-а за нищо. Но пък имаме Dark Iron Dwarf, който може бъфне на Flame Tongue Totem-а. Общо взето става една противореакция. Това е добре. Acolyte of Pain. После Dark Iron Бабка. Или Toll Strider. Сега играем Acolyte of Pain сигурно. Но ми як съм за сега да го ползвам, защото Overlord е супер неприятно нещо. Да, Янке няма да играе сигурно Blast Off в днескашния стрим. Днескашния стрим е разпускателен. Пък имам да правим много неща в Blast Off off камера, така че за да разуча да направя, така че ще на следващото ще е епизод, след епизода може да има друг стрим на Blast Off. Сменя тъпата игра, играй Blast Off. Щом си казал човек, няма да я сменя. Горе-долу към колко също има CSGO, като свърша тази арена. Така. Като ме победят в арената тогава. Не, един приятел ми го направи с Cinema 4D. Това дали е копия гай или не е копия гай? Това е въпроса. Еми, и в двете ситуации е доста неприятно за мене. Не, добре, дано да е копия гай. Копия гай, копия гай. Армур? Не армур. Значи Vaporize най-вероятно. Vaporize може да е. Или Counterspell. Или Spellbinder. Или Duplicate. Не, Duplicate не може да е. Spellbinder, Counterspell. Icebox. Или Vaporize. Мисля, че е супер да проверим с... Да проверим с... с това. А, така, супер. Чудесно. Чудесно, чудесно. После имаме Mechanical Yeti или Fire Ellie, за да бъфнем това.
А, имаме плевове. Понеже не разбирате играта, мога ли да обясня? Играта е много семпла. Имате мана, всеки рунд по едно мана ви дава. Всяка карта си има нужната мана, кожите отгоре, тази иска 6. Има атака, има дефенс, има и всяка карта някакви неща, които прави. И трябва да убиете опонента си. Това е играта. А в момента правим следното. Шлъц. Шлъц. Флъц. Охо, без никого валюе. Добре. Това трябва тук. И сега дали ще игра. Ако има Flame Strike, много ще ма е бе обаче. Не, няма да има Flame Strike. Аз му казвам, че няма. Няма Flame Strike, пича. Ако има Flame Strike, ще ги убие двете, но аз пък после имам други миниони, които да играя големи. Заминаха. Понеже ми писна, когато станах Legendary лигата, затова спая да игра. О, не ми имам Survive, човек. Ти да не мислиш, че нямам мощи. Има мощи много. Играй, брат, играй. После играем и The Beast или Archmage с Earthshock, ако ми се наложи да използвам Spell Power-а. Кофти. Ship. Flame. Какво правиш, брат? Стига, бе, стига, бе. Това на 7, добре. Cool Master. Ако ми оцелеят две миниенки на борда, ще съм доволен. Да играя Cult Master-а. Не знаеш някой стрима, може да нагласа, че съм стрима пред теб, защото го няма. Защото не съм партньор. Затова го няма. Защо го слагах тази стана, тази ще такова по средата. Грешка му правих малко, не пречи. Няма значение, още взето. Не е кой знае какво. Аз исках да бъфна тотема така, не че толкова тредни с тотема. Няма никакво значение, тъс ма сте къде. Никакво значение. Същата работа. Ватаунта. Така, Spectral Knight. Много добре. Много, много добре. 100 човека хай! Добре дошли на всички в стрима. Дидо играе Diablo 3. Няма да играе Diablo 3. Умрях на хардкор. Една седмица, две седмици играхме, самоубих се и това беше. Дявол няма да има. А, давай, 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 вар голема бил мек, не знаех. Flame Strike. Ако имаш още един Flame Strike, си просто фатме. Ха! Не може да го пингнеш, нали? Трябва ти е много гадно, братче. Трябва ти е много, много гадно, че не може да го пингнеш, да го убиеш. Ха. Картата дърво, дето имаш, ще си я представи за върши. Завъртя на вертикал.
Здрасти, Big Grandfather. Ще има ли друга игра? Ще има друга игра, когато свършим арената, която в момента е 2-1. Трябва да направим още 2 загуби или 10 победи, за да свърши арената, така че... Така че... За сега... Играеме Hearthstone. Малко разнообразие, отдавна не съм играл Hearthstone. Нека да има. После ще играем CSGO или Binding of Isaac на игра. Благодаря ти, Марти, и ти си як. Няма да има Defend. Defender of Sparta. Няма да има Binding of Bust of днес. Не ще е по-такова разпускателно стримче. Махса. No need you. I no need you, motherfucker. I no need you. No, no, no. No, no, no. Дай ми нещо! Не! Why you do this? Why you do this game? Въпросът е следния. Дали да играят с тем или да играят Wild Pyromancer? Е, сега ще ви дам трейд линкът за те, които го искахте. Така. Виж какъв е смотан той, бе. 2, 3, 5. Ей, тъй като стане сета и става направо. А така. А така. Този тотем исках преди малко. Ще играе CSGO малко по-късно. Не се притеснявайте, ще има CSGO. Чайте, ви дам трейд линка, кой искаш трейд линка ми. I don't care. Това удря директно, го удря просто. Хей, фейс ли бе, брат? Защо във фейса, бе, човек? Защо във фейса? Един път няма да удариш там, където трябва начин. Let me think. Let me think. Let's see Heroes of the Storm, ако ти си играе, нямаш бета аксес, може да дам батън. Имам бета аксес. Ай, стига, човек. Така е супер. Това е най-вероятно да бъфне някой, така че ще бъфнем после един от двата минена. Мисля, че мога да му почистя борда от тези двата поне. Не знам какво ще играе друго. Кога ще качиш днешния клип? Днеска няма да има клип най-вероятно. Днеска почивка малко, стримче така. Добре, какво е това нещастие? Добре, таунти, окей. Добре, I'm okay with that, I guess. Не мога да се вляга в инвентара. Аха.
Това ме разцепи. Пак търва спирит. Еми... А, fucking trade me. Ето който искаше... Ето ми го трейд линка в стима, не знам кой го искаше, някой иска. Малко по-късно ще играем CSGO. Вау! Защо нямам един Lightning Storm? Как са тия грозни карти? Приятна игра. Ама много просто. Не знам как ще се взема. А, много ме е грозен дека, да, да, очно съм доста като играя арена. Много често се... Отблагодаря играта, ама сега нещо ма цепят. Fuck me! Съвсем забравих за това, че... Са бъфа. Not nice. Next. Между другото, някакъв пъти от 2-2 съм правил 12-2, така че... Ма с този дек няма да стане. Без алоя, без нещо. Иуи. Малко трудно ще е. Ох, тока. За да отключиш Абадон, трябва да убиеш, мисля, трите питанки с Азазел. Три-три. Така ли е, Гант? Сега ще направим 4-3 тогава. Щом нямаш доверие в моите пауъри. Добре, Гант. Добре, мислех, че разсъщ повече. Добре, човек. Ти ще кажеш нещо. Директно играя Мекуат пара. Дай да се замисля. Мога да играя и Найв Джагуара, но... Чета. Това е най-вероятно... Get down! Или Avenge. Това ще разберем кое е. Добре, не е ге... Супер яката секретна историка. Не мога да повярвам, че имаш такива яки секрети, човек. Перфектният секрет. Пас якия секрет Redemption. Великолепен секрет. Честита баба Марта на всички. Няма мартеничка, който е кофти. Сега, отиди във фейса! Във фейса! Във фейса! Така. Хареса ми този път на къде се развие играта. Търн 5 играят Spiceful сме, търн 6 играят Doomhammer. А така бе, само така искам да играеш, човек. Затова те уважаваме. Затова те уважавам. Играй си го търсивър чемпион, не се притесняй. Чиста работа, после играем 3 мана, най-вероятно тутенче, ако не дойдеш за 3 мана да изиграем.
Не съм го пуснал това за дек, така че няма го. Кога е? Най-вероятно вторник ще е новия епизод на Blast Off. Няма да е утре със сигурност. Утре ще има най-вероятно Dying Light. Така. Сега трябва ми миньон, няма ми миньон. Оцели го, оцели го, плиз, плиз, плиз. Аз съм супер гриди. Няма по-гриди от мене просто. Няма по-гриди. Да, знам ганд. Гриди съм, но ако ми върже и няма консекрейшън, просто нещата ще са чудесни за мен. Добре. Как ще го направим тогава? Това така може да пингне. Тук. Ца. Еми, и така е добре, мисля. Ако той е тренен така, да си играе Doomhammer-а после. Да. We must cleanse the Sunwell. Ама тук. Елемент, елефантс гайд ми, елефантс гайд ми. Така, най-вероятно ще убия този, но после вече имаме силни карти. Ако слоя някакви ще играя Cult Master и стигля още карти сигурно. Понеже имам 4 демидж тук, ако ми дойде Рокбайтера ще е супер. Хилваш. Аркмейдж. Ударих това, защото можеше да го хилне по някакъв начин, не ми се рискуваше, а другия рунд. Той ако е рейджна, че прави по 4 демидж и ще стане 8. Кой е това? Най-вероятно ще го бъфне. Не ми кажа, че отива фейса. What the fuck? I don't care. Come at me, bro. Come at me. Една карта имаш. Само умножава живота по 2 и не ми демиджа по 2. О, не, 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 без топ декови. Не, не, не. Добре. Това е добре. Айде, чао, чао. Челихме тая, няма как да се върнем. Може да ми направи, ако имаше Blessing of Champion Gun Hunt. Умножава по 2, става 14 и ме убива. Като мастия.
Като мастия му убива. Йо, Блейд! Е, 3-2 станахме. 3-2 станахме, което е... Що горе... Не е толкова embarrassing за този дек. Дали ще можем да вземем още една победа, драги, драги господа? Надявам се да взема още 2, да станат 5, да сме на квеста. Но едва ли... Тем чакам 9 марта, ревентално... Добре. Просто никой няма пикне тая карта. Шанс е минимален. Гант, аз съм не взел! И съм правил 12 за тая карта. Много е някой път печеливша. Тайто... Фъс арена шаман. Правим също прист. Акалайта в пенас, смисъл добър също прист. Флейм тонк и думхамър също добре. Определено. Добър вечер, галката 9-6. Здравейте, Chaos Lord 8-8. Put this apple on your head. Така ли стана? Е, защо не беше... Защо не беше... Spell Power, ще да е супер яко. Trugnull, stupid. Ей, начи, бе! Как му и баш тая карта да играеш, бе, човек? Нямам думи просто. Трябваше предния търн да играе коин. Здрасти, Барто! Трябваше предния рун да играе това. Малко маят. Трябваше ли кой на кала, да. Да. Пусна грешка. Ще се оправя, Рокбайтер. Кой играе? Сигурно говоря за Полин и Калайта в Пейн. Или може би ще си играя Думхамър да почистя, ако играе нещо, което мога да убия. Да, прав си. Аз много съм сигнал да рекам. Ууу, чудесен си вратле. Понякога ги уважавам. Понякога ги уважавам. Почина. Най-вероятно има още на узи. Елефант се дестрою. Виж го какъв е факстер мръсен долен, бе. Как се знае, бе? Как им дава на такива хора? Аре. Или може би трябваше да играе в Spiceful Smith-а. Тая ще загубя.